Здравейте! Днес ще си говорим за освобождението на Южна Добруджа, но не само като историческо събитие. Ще чуем лична история, свързана с този период. С нас е нашия учител по история Светослав Георгиев. Господине, вие сте роднина на Минка Сарийска. Коя е тя и как е свързана с освобождението на Добрич? Минка Сарийска е една от многото смели жени, които се включват в Първата световна война като доброволци. По принцип мъжете отиват да воюват, а жените се стоят в къщи и се грижат за децата, грижат се за дома. А в този случай това е една много смела жена, която се включва в самата война. Ще видим малко по-късно, ще ти разкажа как точно се случват тези неща. И това е една жена, която е оставила трайна следа в тогавашното българско общество. Какви спомени са запазени в семейството ви за тези събития? Тези събития, става въпрос за битката при Добрич, са изключително интересни и спомена в нашето семейство е свързан с няколко случки, свързани с баба Минка, както ние си я наричаме. Когато започват боевете при Добрич, както знаеш, става така, че българската армия има нужда от големи количества вода. Но най-важната необходимост от вода идва за картечниците. Те тогава прегряват изключително много и когато се нагрее много картечницата, означава, че трябва да спрем, а както знаеш, по време на война, ако спрем, шанса да победим е нищожен, нали така? Баба Минка е една от тези жени, които обединяват останалите и ги мотивират да тръгнат да носят вода. Историята, която се разказва в моето семейство, е свързана с това как тя на около 50 годишна възраст по това време препасва ловна пушка през рамо, слага тази дървената част кобилица, една дървена летвичка, на която се слагат два менеца с вода и отива на фронтовата линия да носи вода, минавайки покрай куршумите. Те буквално са минавали покрай нейните уши и тя е имала тази смелост да отиде и да носи вода на войниците. Това е едната интересна случка, свързана с Първата световна война. А втората е лично нейно свидетелство към нейната голяма дъщеря, която разказва следната случка. При едно от ходенията на фронта да носи вода, вижда малка група български войници, които са обезверени. Не искат повече да воюват, защото мислят, че няма да могат да победят и предпочитат да се тръгнат в къщи, да се приберат през своите семейства. Тогава баба Минка произнася една дълга и прочувствена реч, в резултат на която реч всички войници се връщат на фронтовата линия и побеждават. Така че това е смелата баба Минка. Как възприемате участието на доброволците като Минка в такава решаваща битка? Какво значение имате за нас днес? Участието на доброволци в една битка винаги е много полезно. Генерал Тодор Кантарджиев, който командва Варненския укрепен пункт по това време и е главнокомандващ на цялото събитие, пише в своите спомени, че в тази битка за Добрич се включват хора от 7 годишни деца до 70 годишни старци. Когато се включат толкова много доброволци в една битка, означава, че тази битка наистина е важна за тези хора. И затова доброволците са една неразделна част от войната. Що се отнася до втората част на въпроса, доброволците са изключително важни за нас днес, за да можем да си спомним за това, че ние не получаваме нищо даром. Ние сме си извоювали нашата свобода и нашето задължение на нас по-възрастните и на вас по-младите е да пазим тази свобода. Във връщането на Южна Добруджа и битката за Добрич имат особено значение за българската история. Какво усещане като роднина на Минка, когато гледате назад към тези събития? Ами да ти кажа честно, тези събития са една много интересна и много впечатляваща страница от нашата история. Лошото е, че имаше един доста дълъг период от нашето минало, в който тази битка и тези събития изобщо бяха изтрити като с гумичка по политически причини. И в този период нашето семейство беше изключително нещастно, да използвам тая думичка. Как се пази паметта на тази жена днес? Това е интересен въпрос и ще ти кажа, че паметта за баба Минка се пази днес по 3 начина. 4. Да сложим един бонус.
Първият начин е чрез семейната ни история, разбира се. На второ място, паметта за баба Минка днес в Добрич е запазена от една изключително малка уличка. Малка уличка, колкото горе-долу стаята, в която се намираме в момента. Толкова малка уличка, която се намира на страни от улица Страцин. Ако тръгнем по улица Страцин в посока областна управа, първата пресечка в дясно се пада. Това е една изключително малка уличка, която обаче няма и табела даже. Що се отнася до другата, третата част от пазенето на паметта, баба Минка е прототип, т.е. човека, върху който е изграден, героят на един от Йовковите разкази. Йордан Йовков пише разказ Българка и там главната героиня Шина реално е моята роднина баба Минка. И четвъртия начин, в който се пази паметта, в нашия град, както знаеш, има литературен музей, така наречения дом паметник Йордан Йовков, и там се намира голяма част от паметта за творчеството на Йордан Йовков. И там има специална част, посветена на баба Минка. Благодарим за този разказ, господин